Днес ще се опитаме да поставим рекорд, като приготвим най-бързото ястие на нашия канал. Това е ориз с зеленчуци. Знаете, любимия ястие във всеки китайски ресторант в България. Не знам китайците дали си приготвят това ястие, но в България определено е много популярно. Скоростно, бързо започваме. Ние сме Базарукола. Няма време! И за тази рецепта, и както и за всички други рецепти от азиатската кухня, най-добре е предварително да си приготвите всички продукти. Първо нарязвам малко лук, един мъничък морков на стрипсове. Това количество китайско зеле, зелен лук, той ще ни бъде за украса, ще го сложим най-накрая, но си го приготвяме също първоначално. Също така ще ни трябва предварително сварен ориз. За да получите истински пухкав ориз, не забравяйте, че трябва много добре да сте го измили преди това в студена вода. Слагаме 2 супени лъжици олио в лак тигана. И първоначално ще сотираме зеленчуците. Сотираме ги буквално за 30-40 секунди до минута. Не повече, не искаме сготвени зеленчуци, искаме просто леко да са минали през огъня. Слагам първо лука и морковите, защото те се приготвят малко по-дълго. И след това ще добавя и зелето. Може да ги дръпнете ето така върху стените на лука, за да спрат да се готвят. На тяхно място ще добавим още една лъжица олио и ще сложим 2 яйца, в които сме добавили една щипка сол. Съвсем леко ще ги разбия. И когато яйцата горе-долу добре се хванат, добавяме ориза. Една купа предварително сварен ориз. И започваме да разбъркваме. Сега подправките. Слагаме 2 супени лъжици соя сос, една супена лъжица оризов оцет и една чайна лъжица рибен сос. Накрая поръсваме с зеленият лук и сме готови за сервиране. Днес приготвихме това супер бързо и лесно ястие ориз с зеленчуци и яйца. Надяваме се рецептата да ви е харесала. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Базарукола, благодарим ви, че бяхте с нас.